Здравейте, приятели от YouTube! Днес е първият епизод на Майнкрафта. И още не знаем как ще го кръстим, но почваме. И с мен са Smile 7321 и HD 2014. Ще оцеляваме ако? Дайте към оная планина. Хора, обърках се, не ми забия, ама много бързо се движа. Истина ли? Да. Постоянно мишката мръдне ли и тя отива 100 пъти по-далеч. Аз имам едно дърво. Аз имам 2 стака. Мама ти! Мама ти, Дона! Тук имаше един крипър. Ела, намери хубав камък. Хора, не ми забияш, снимаме. Аз намерих въглища. Аз намерих айрон. Аз стига, бе, я къде? Къде? Айрон, браво, момчето. Браво, Иване. What the fuck? Creeper. Моят ще остана в него сърце. Аз изчезвам. Изчезвах ти ръцете. Намериш още айрон, намери. Елат. Ето айрон. Ето и аз намерих айрон. Ох, извиняй. Иване, къде си, бе? Ето, виждаш ли айрон? Къде? Там. Много е тъмно. Виждам го. Ще го щукам. Добре, айде, самахаме. Тука беше. Ей, тука. Тъпа се, ако искате. Аз ще се сетна тук. Там няма нищо. Къде ще се премщаме? Хора, бе, аз нямам вълна. О, хора, дъма, тъпът са. Къде че елате да ви си дъма? Къде? Елате. Тя знам къде е. Джин! Някой да направя на кефа и да ме дадеш така с една дъма се. Хора, вижте. И тук продължавам той 2 ръка. Вътре е най-решение. Аз искам, чайте, и аз искам малко. Ама то с камена кипер не се взема. Дайте, че Ще читваме малко, айде. има скелет. Дайте, скелет. Скелет има. Ще го щукаме. Ама то така не може да се взема, бе. Скелет пари. Умирам. Че хубави диаманти. Че хубаво. Не можа. И ти с какво ги взе, бе? С кирка. Дайте се махаме. Чай, бе. Извинявайте, че малко читвах, ама не можеше да се спознем. Ето тук намерих още айрон. Ето още едно дъма. Къде, бе? Как виждате тази в тъмнина, бе? Моята е пусте до край. Да се махаме. В обратната посока. Хора, и кол ще ни трябва за факлите.
Добре, имаш ли още вълна, че ония ме уби и си загубих вълната? Имам 3. Ковчи, нищо. Има още овце, ще убия 3. Я ще дам малко. Мале, етко намерих още айрон. Знам, фул е с айрон. Да, айде. Как ми се нищо не Аз прави. намерих пътя. Мама ти дона. Защо? Ами тъпа са. Гати, бъгна ти клавиатурата ли? Мама ти дона. Хора, аз чезвам. Тук е пълно с плъхове долни. Мале, той ще ме убие. Мале, той ще да ме убие. Отива обратно. Ще се измъкна. Измъкнах се, хора. Стой си. Хора, тъпа се, аз излязах. Имам 7 дъма. И в мен е едно. Ето го, и в мен има едно. Аз имам 14 арана. Аз имам едно. Добре, са, на къде ще се заселим? Айде към оная планина. Ай към е тази горичка. И тази гора да отивам. Там си има овце. Яма тъпа! Някой храна иска ли? Не, аз имам. Оня като го убихме, му взех всички пазоли. Браво. Гадното е, че нямам вълна. Имам стаки 23. Аз виждам една крава, няма овце, брат, няма. Брат, сори. Не той граби! Аз съм ги взел. Я ги върни. Слава на Бога! Сега няма. Айде нагоре към планината да се заселим някъде. Да пренощуваме. Значи, това не е ден. Ама на върха ще е по-хубаво. Тук трябва да сложим няколко факли да не се спалва тук. Там чудовищата. Човек. Майнкрафт не е много бета. Колко овце. Аз ще използвам пръста. Къде си да бъде? На плана? Виждаме. Не знаете ли как може да се скачи много лесно? Аз се изкачих. Так. Като ползваш това? Не. Трета крава, аз трета овца. Бих 3. Супер местенце. Да, супер ще е. Супер ще е. Да, имам местенце. Имам 7 вълна. Имаме 9 вълна.
на мене Иван ми върна моята. А Иван ти ми даде май твоята, де ти имаше. Да. Ще заселям, ще ти да го махна. Е, тук ще оценим. Добре, ами, имаме ли част? Имаме ли финална част? Пич, рече, че работната маса е в мене. И аз имам една. Чай да сложа вътре. Нека се я правим както можем. Ей, тук ще сложа вратата. Тук някой да крещи, защото вече Ми таван няма ли да имаме? да ще направя, че Супер! един час повече. Аз ще правя легла. Да ти дам ли много? Имам още за 2 легла. Ей, тук аз спа. Аз направих 2 легла. Ох, извинявай, много ми забия. Така, Аз имам за още 2 легла. Който иска да му направи легло. И вести аз направих вече. Направи ли тавана? Да. Аре бе, аз спа на единично легло. Опа, извинявай. Ау бе, махнете леглото, аз и тук ще спа. Не, остайте, аз имам. Ай, лягайте да спите, бе. Добре, вземайте си леглата. Тук стана... кога стана светло, бе? И ни легнахме. О, крипър. Ама тук ли ще оставяме къщата? Малка, А? Не. Да си направим друга къща. Чай си взем... Ама хора, да си оберем материала. Че нямам аз никакъв материал. Малко зомби, деви и зомби. Ефтива теми. Лошото, че са бързи. Да. И много подскачат, много са гадни. Един път, И факлите да вземем. хора, някой виждал ли така? Зомби, не зомби, Хора, обирайте материал тук. Няма го оставим. Да, аз събирам. Камъка и не го обираме. Аз събирам камъка. Аз събирам дървото. Защото имам. Аз имам брат. Не, има ли това брат? Аз имам една. Заповядай. Ако искаш диамантена кирка, в то си я намерих, като го убихме. Къде всичко има се? Той не е оцеляване. Нали? Кремък трябва ли ни? Ами, за запалка. Да. Добре, ще го взема. Аз нямам такъв.
щас? Моята. Ето. Карманта. Хора, вие с кое копче да пожелавате да виждате това? С никое. Малко мен Това е мод. Да, това е мод. Аз го имам, аз сега гледам. Сега къде отиваме? Дай лава. Аз ще обсидиан. Добре, чайте да видя някъде да огледаме хубаво местенце. Хора, дай да си отаковаме айрана. Къде сте, бе? Ей? Ответе с нас. Не, обсидиан. Злите, също и още един приятел ще участва в клипчетата. Сега на къде? HD, къде си, бе? Мале. На джампа. Да, бе, джумп. Ще оцеля. Иване, какво стана, бе? Мале, още един път да падна и ще гъкна. Оле, майко! Станаха ми сърце. Мале. Не ми трябва. Не. Кожата също не ми трябва. Мале, намерих овца. Да, ликвидирам ли? Ще я накарам падна. Как тя умря? Аз съм долу. Аз си хвърля. Много сте смешни. Те неща и малко не ми трябват. Надали пък пръста. Аре, и ти след. Няма лък. Не ми трябва. Това не ми трябва. И това. За трети път умирам. Чакайте мале. Къде отивахте без мене? Ох, аз ще бягам. Мале, пребих се като куче. Тук е фул с Вие къде сте, бе? За сега не си заселен в една предпочка. Ето ви. Тук е фул с краби. Да убиеме. И взехте ли го? Не. Ти трябваше да си го вземеш. Добре да си взема лило. Да. Ще взема меч. Да убия кралата. Аз ще си взема. Къде го взе този дъвомец? В този беше. Напомня. Да. Той беше пълен. Откъде ги взе? Аз съм го настроил в сървъра да бъда на Game от 0. Да прави, че... Има тук пак. Някой ме е в много. Аз взех Hero. Iron Metal. Ценно. Аре, мамо. Мама ти е тук. Батко, ела при батко, ела. Ей, хвалих си кожата. Овчи работа, бе. Какво искаш?
Какво значи коза? Не, Това ли искаш да кажеш? да. Аз не знам какво е прасе даже. Аз имам вълна, човек. Аз имам 2 вълна. Аз имам за още 2 легла вълна. Ако искаш ти дам 3. Да остане и още едно. Добре. Чай бе, защо леглото аз още го държа? Хора, аз нямам място. Може ли да вземете няколко мои неща? Че аз не мога да ги преносам вече. Какво? Аз нямам нищо. Аз имам само за Ето. 8 итема. И една кирка има тук. Тук има една овца ли беше? Ко беше? Тук отзади е фул с овци, брат. Това тук не е планина, бе. Ей, там има една крака чили. Да. Аз искам да я хапна. Аз не мога да я намеря къде ви. Аз си тия крави как се качат дървета, бе? Защо питаш мене? Мале, и ти уби една краичка. Аз имам кожа 24. Аз имам 13. Иване, пак ли те убиха, бе? Крипър. Хапва легендарките, дето го намерихме в ония тип, дето ми влезе в сървъра. Легендарките му. О, човек, виж, че тук е фул с цикли. Чай, бе, аз се тъпа до тебе. Къде е чикви? Уй, аз искам. Те убит от зомби. Брата, ти си умирал, не. Чай, бе, аз искам да ги взема и тези двете. Тези трите аз искам. Две тиквички. Гачи. Айде, вземи ги. Че аз нямам. И аз искам малко тикви. Ако намерим от ония камък, чай, че почна малко да ми забие. Мале, някой е подпалил гората. Ай, какво се начеква? Чай, къде сте, бе? Аз съм тук. Чай, аз се тъпа. Аз имам 6 цикли. Никой не попали гората. Тя сама се е подпалила. Да. Хора, трябва да се заселим някъде, защото се стъмнява. На някое дърво се качиме там да такова малко. What the fuck? Палих се. Мале, какво стана от тук, бе? Лавата гори всичко. Аз имам камък, бе. Хора, лягайте да спите. Слагайте си легло тук и да спиме. Аз лягам. Да си седнахо, бе. Тук се сетва. Чайте, хора, чайте, ще водобавя и още един приятел ми звъни. Извинете, ще спрем, ще дава пауза. Върнахме се. Ало? Добре, къде сте вие са? Аз съм извън сървъра. Аз
и сега влизам. С сампле сме тук само. Аз сега бях отвън. Там малко го махнах. Съвсем малко. Поне и толкова. Да не знам. Чай вземем малко дърва. Бях на гонка с Денис. Да, бе. Добре, питай го как искаш. Добре. Аз и без това той е досаден на мен. Звъни ми един сам и звънят отгоре. Стига де. Звънят ми отгоре сега. Митиха сам. От толкова сега. Да имат някоя хубава игра, да, ама. Чаше? HD влязъл си, бе, Иване. Да. Така, хора, от колко време снимам? Ризо ли влезе пак сега? Аз съм. Може да влезе. Не трябва да може. Има парола и е само за трима. Явно се на памката. Чай, имам ли брат вас? Не, имам. Обърках се. Ако стана, бе? Вие падате ли от света? Аз не получавам дървото си, дет ми се полага. Кой са подпали? Аре, бе, бъгна сървъра. Защо сървърът настроя първиец на оцеляване? Добре, върнахме се, приятели. Аз съм почти пети вече. Аз съм седми. Аре, продължаваме нататък. Аз си взех кит. Супер! Намерихме си малко басейнче. Сега на къде? Аз нямам вече никакво място. Да ходим в пещерите. Хризо. Димитре, ти си на геймод. Не съм на геймод. Да, бе, на 0 си. Не си на 0. Има PvP таймер. Его, сега го направих аз на 0. Какво е PvP таймер? PvP. Абе, казах ти PvP таймер. Ти каза PvP. Това е PvP казах. Защо трябва да играеш с нас? Допреди малко искаш да играе, казваш не тръгва, пък сега ми викаш маха си. Ще ми учи да играеш с Денис. Те сега се прибраха, бе. И ко ми пука? Ти си. Като се оцелява, тя ще оцелявам сам. Сега си друга, да. Цета, знаете ли как се прави това? Карта? Аз знам, имам вече 32 захар. Сега ще направя захар. Сега се прави. Може ли на мен една карта? Да, но как се прави се? Първо трябва празна хартия. Да. А тя как се прави? Няма значение. Човек, трябва някаква пещера. Ти къде си, бе? Някаква пещера. И аз се видях.
Идвам. Да. То не е това пещера. Аз седих. Мале, лава. Аре, ма, краво я. Да ще паднеш там. Кога? Смайле, като падна кравата и като получих пажорите бяха опечени готови. Ама да не мога да се разгадава. Аз си ми свършиха идеите. Това беше първият епизод. Абонирайте се, харесвайте и бай!